Сугестопедията сега е разпространена в целия свят. Имаме навсякъде в Южна Африка, имаме в Австралия, в Япония, навсякъде по земята вече имаме наши курсове. И в тази асоциация, аз тук показах една скица, това има към 35-40 PhD защитени в целия свят по сугестопедия. Например, имахме 15 училища. Методиката не е само за чужди езици. Тя е най-известна за чужди езици, понеже най-напреднала там. Но това е методика за всякакъв вид обучение. Например, за обучение по четене на малки деца. Как ги обучаваме малките деца? Те се научават да четат без да се обучават. Без да учат, изведнъж виждат, че могат да четат. Как? Ние слагаме украшение на стената, украшение, картинки. Ние им обръщаме внимание на тях. После се оказа, че подсъзнателно те са възприели думата и картинката и думата под нея и вече я познават. Като закрием картината, те четат думата. Като извадим думата и я напишем на черна дъска, те я четат. Така много бързо те стигат до четене, много бързо. 5 до 10 пъти по-бързо от всякаква друга методика. И нашите ученици завършиха първи клас без домашни работи при 5-дневна учебна седмица, направо за трети клас. В една учебна година взеха 2 учебни години без домашна работа. Защото това, като твърда, аз пак ще ги кажа какво точно твърда, изглежда фантастично, невероятно. Може би като лъжа изглежда. ЮНЕСКО дойдоха в България. Част от тях стояха 1 месец, другата всички стане 1 седмица и провериха училищата, тези 15 училища, провериха и чуждоезиково за обучение и дадоха заключение. Това е най-добрата методика в света и трябва незабавно да се приложи в целия свят, да, включително и Южна Африка, където има толкова голяма неграмотност. Методиката се е доказала и до определено ниво е приемана 100%. От определено ниво некъде, някой някъде в България спъваше. Не знам кой. Затова аз тръгнах по чужбина. В много университети в Норвегия има мото Use your brain and follow your heart. Това е сугестопедията.